намерихте това хубаво място тук. Може ли да мина при вас? Може. Защото да. Тук седно съм си у вас, да, вътре в къщата. Може, да. Да. Здравейте! А откъде сте вие? От Велинград сме. От Велинград, а какво правите тук? Работиме. Къде работите? И в гората добиваме материал. И сте се настанили тук, сте си устроили едни къщички? Да. Палатки. Палатки. Харесва ли ви тук? Вие сте точно в подножието на местността Бодрус, Септемвриче, сред природата, Балкана. Много хубаво, а? Ми, много не е добре тук. До кога мислите да останете тук? На... До кога мислите да останете тук? След 2-3 дена ние се местиме в други обекти. И вие така ли всъщност живеете? В смисъл, местите се от място на място? Да. И си създавате едни такива къщички? Да. А къде се водите по местожителство? Иначе, във Велинград ли си се? Във Велинград, да. Там къде живеете? В къщи ли? В къщи си живеем. В хубави къщи. Децата виждам, че с вас, на тях как им се отразява тук сред природата? Много добре. Харесва ли? Да. През нощта не е ли студено тук иначе? Не. Много приятно. Приятно ми е. Добре, вие като работите през деня, дечицата какво правят? Ми ние си ги чуваме, мъжете работят. А мъжете работят, вие си лежите, да, тук по цял ден. Да. Вие сте си малко на почивка, знаете. Да. Не сте точно на работа, малко ме подведохте. Да. Можем да ви снимаме къщичките, нали? Да. Да покажем? Не, е така отдалече. Не. Е така отдалече, само ще ги покажем. Добре, желаем ви приятно изкарване, докато пребивавате тук. Успешна работа и на децата много, много весели игри сред природата. Благодаря. Довиждане! Чао, чао! Чао! Але, чао!